И здравейте хора, в днешното видео ще ви покажа част от вечерната ми рутина. Не мога да направя цяло видео, защото имам 19%, така че колкото си. Вече видях какъв е проблем с YouTube. Там нещо, някаква грешка са объркали с имената ми, с имейла ми. Да, не ме виждате или се виждам. Да, защото свети лампата в коридора. Защото аз съм на... Ние, защото живеем повече хора. Ние сме на лунички, повече енергия хабът, след това сме на лампа. Сега. Така. Няма значение, що съм на лампа сега. Няма влизам в подробности. Така. Вече официално мога да качвам видеа. Да, YouTube са открили някаква грешка и дрънти-мънти. Така. Сега ще си направя сандвичи. По принцип дядо ми дава пари за закуска. За сутринта 6:30. Ако магазините са отворени, защото имам и квартални супермаркети, ма те потварят чак 8-9. Направо 10 часа отварят. Така, айде, няма да влизам в подробности, почвам празничите и ще ви кажа по-натам какво правя. Така, хора, ето ми нужните продукти за сандвича. По-скоро не сандвич, защото това са питки, така че бурги. Аз си правя вкъщи в фабрика да ви обясня. Тук не стигнаха, да. Дядо ми дава пари за училище, за закуска сутринта и баща ми за обед. Така че имам пари хем дядо, хем баща. От майка ми, ма тя не ми дава толкова. Ще ми дава, няма да... Някой пъти дремо ми дава някакво. Сега чуете, дядо ми дава за сутрин, баща ми за обяд, майка ми. Там с мои приятели се черпим. Така че имам пари за родителите си. Така че от дядо ми 3 лева, от баща ми 5, от майка ми 10, това са 18 лева. Аз съм доволен. Ама аз закуска. Вече ще си правя след дъжд чулка. Ако не ми седат някакви букуци, ще си направя домашна храна, колкото такава пари за тръгълна пица парчето. Беше преди 3 дни са 4 нещо. 4,50 за едно парче пица. Да се направя с домашна храна. И така съм нарезал само едната питка. И втората и десертче. Сега няма време да се пробичам, правя пижами. Кога правя пижами? Какво говоря? Не знам. Може да гледате новото видео, където реагирам на Гибо Бейби. Те да кажат да не му споменам името от Пернике. Иванко се казва. Да знам, Гибо ли е? Той сега, като гледам тук в TikTok в лайфовете, пуска се рядко, виждам го случайно, променил се не като преди. Но нали пак цяла България го познава, но се подграва. Сега на мен не ми се подграва. прави резултата така, както си е позволявал
повече салам, да ме сложил сандвич. У бургера. Ще сложа 2-3. Така се едно има повече салам. Казах на на тата да вземат такъв салам дебел. Те взеха и такъв плосък салам. Като го сложа, няма усещам, че е салам. Много е тънък. Те ще са сандвичи. И без дебел салам. Сега, какво трябва да правя? И сега се връщам, че малко, даже не малко, и много съм разсеян. Така, хора, изчекайте, че са ми мокри ръцете от сока от домати тук, цялата въркотия, която съм направил, да не разбера телефона. Така, ето така са получили питките. Съм професионалист. Мога да готвя до някъде, но не съм големия готвач. Това, което мога, просто го мога. Едно повече само. Ще сложа повече. То не е повърно, не се кара. Три такива пакетчета с салами. Ще ми се кара, че съм изхабил един цял пакет салами. Сложих повече. Все едно ям плоска кашкавал на една точилка и я слуша повече. Да слагам щедро от всякъде. Питката е един салам. Аз като казах все едно, че имам плосък кашкавал. Това не е кашкавал, това е моцарела. То пак е сирене, нали? Така салам, домат, сега кашкавал, без зеле. Оле, зелката много мразя. Зелката, марулята се там. Така, сега на другото. Целият стек салам, да го набутам и така. Ама като сложа на това, на бургерите салам, ще да каже език на някое животно. На патица. Това прилича много като бургери от Fortnite. Ма се направя бургери от Fortnite, където е изплезен, ако знаете. Нарязах по-надълго по питката. Ще не мога да навра доматито. Взех голем, количество кашкавал. Да го отрежа. Съм го отрезал толкова. Португалия 0, поне за мен това е най-голямата сензация като развитие на аутсайдер срещу фаворит в футболната фаза. Хипотетично промъкване на Грузия на осмия финал. Аз имам много къде го кажа, не като кутийка, като за обяд. В смисъл, като кутийка за обяд ще го покажа. То е комбинация между кутийка за обяд и плитче. Тоест затваряш плитчето. Сега ще покажа. Когато си нося кутийка за обяд, манджа да не се разсипе, аз си затварям. Да. Абе ги плитче кутийка за обяд в една. Ще го покажа. Къде беше? Чакайте да не ви губя времето. Ето хора. Кутийка и във формата на квадратно пликче. Абе да, както ти казах, направо кутийка за обяд и пликче в едно. Хем си носиш кутийката за обяд за тази дръжка. Сега така няма да остава, защото нали ясно
толкова и си поддържам хигиената, толкова чиста. Следващите 3-4 дена не си открия. Тета за обяд чантичка. Вече слагам храната. Вътре мука, мравки, викам чакай да... И 5-6 пъти търках с гъба. Даже пробвах с една такава желязна гъба, къде не можеш с нормалната гъба да търкаш мръстията с една такава. Сега ще покажа каква гъба. Така при промени 1-0 за Турция продължаваме резултата. В 51 минута Ето такава хора. Аз на това му викам Таралиш. Е такава твърда гъба, която маха много трудно. Как да кажа? Маха трудно, като сте пържили мазноти и такива. Много трудно се търка мазнината и... Значи за това служиш от чест пъти търкат това чанта. Днеска целия ми ден беше късмет. Найде. Те вътре. Това ще видим за десерт. Какво ще стиката. Чантичката за обяд сега. Интересно. Аз съм такъв хора, много подреден човек. Гледам всичко да си е метрично. Аз съм като Джеф от Кладенец. Така се казва. Добре, да има място. Че малко слагам. Аз много луканка не обичам. Ай, шунка. То не е шунка, като наденица пак сам. Надо. Аз си го казах. Като само много поправки съм сложил. Бати вкусния салат. Сол, шарен сол. И бях. Да ще ная. Трябва да съм салам в хамбургерите. Бургери, така бургери. Показ. Взимам си. Не бе, петко. Това е крем карамел. За десерт. И купили си сладолета, сега ще го влиза. Тук има само шоколад. Не бял бе. Там е към баща си, като се пазаря, той се разтопил в чантите. В турбите пък с чантите. Айде. Само една лъжичка ще ми трябва за крема, защото няма как да го има. Така хора, готово.
Но то подготвих се. Чантичката ми. С закуската, десерта. Даже повече два крем карамел и сладоли. Но няма да го спомня, защото ако го сложиш чантичката, ще се радва. Така че утре. И утре, като тръгвам по път за училище, ще си взема банани. Това ще ми е нещо като лека закуска, да не се натоварвам. Ще си ям банани. Че аз напоследък нещо здравословно. Не, наистина. Аз трябва да гледам какво ям, защото... Ама не тренирам. Не трябва да тренирам, аз 55 кила съм си добре. Държам си формата, въпреки да не ми лечат. И като ми, че съм 44 кила. Ако ме видят, чакат от това. Не е толкова полигорен. Иначе да, клана съм си. Просто хора, вие видяхте с началото на видеото, че се пребрах сега. Ми се ходеше много туалетно. Така да кажа, имах дива нощ с мои приятели. И остана време и се изкъпа, се преоблича, да ям. Я да си лягам направо с тези дрехи, няма какво се преобличам. Хора, вие ще завършвате ли? Сега, напоследък всички говорят как учителите ще ни оформят. Аз съм оформили, няма какво да го мисля, особено по английски. 100% от нас хората не знаят английски, така че ще видя какво мога да направя. Сам по този предмет ще остана. По другите всичко. Тройки, четворки. Поне четворка е висока оценка за мен. Петица и шестица няма как да хвана. Имам желание, но ако продължавам само петици, шестици, това се едно искам още и още фенове. Това е разликата. Четворка ме устроива, ми трябва петици, шестица. Все едно искам много слава от феновете си. Това е... Щом знаете ми са за 4-4. Сега не го стана учен. Гледам си фана средното и работа някъде. Така. Така. Какво беше сега? Направих си закуската, заедно с десерта, добре. Друго... Аз го казвам. Направо си легна с тези дрехи. Нито се пребрах сега. Косата няма си оправям. Право, айде хора. Това е. Колко процент има? 16. Сега ще ми падна батерията. На мен много бързо ми пада батерията. Но сега като намалих яркостта, това дето виждаш телефона по-светъл, аз пак така виждам. И по-малко батерия хаби сега. Така, айде хора, лека нощ, бъдете ми живи и здрави, прави корави. Всеки ден да ви е късмет. Не може да има някакви лоши работи. Човек, лоши работи няма как да... Няма. Но не, че го пожелавам. Всеки ще си оправи лошите неща, проблемите. И аз имам проблеми.
Няма кой да ми помогне. В смисъл, има кой да ми помогне, но би ми дал съвет, а не да ми помогне изцяло. Оставям съм телефона на леглото, само ме страх да не падна отзади. Предния път си изпуснах телефона, как се да сме приятел на стълбите. Нито като се ядосвам, като игра на някаква игра или като или нещо подобно. Щех да падна. Аз си мисля, че вече дивана е голям, че обикалям около него. Всъщност има дупка и ще падна от дивана. По принцип, като игра с моите приятели на телефон и като си изнерва, някаква игра, няма значение. Аз не чупа телефона, чупа нещо в мене, или стената, или се удрям сам. Аз някой пъти се стигам в играта или блокирам те хората, които не могат да играят в отбор. Викам, айде виж, ми губи да купите. Аз и сам мога да игра, се справям добре. Но път не се ядосах от това, ядосах се за мои си проблеми. Но ги реших по някакъв начин. Просто бутнах телефон съвсем леко, ръката ми беше до телефона. И както си говоря с мои приятели и съм се засмял, дръпнал съм си ръката, където ми е до телефона и съм го изпуснал стълбите, но нито не отдраска, нито нищо. Разбирам, ако с ръката съм замахнал рязко, да направо ще свърча и на почки. Така, айде хора, не ме виждате. Ще си лягам да спа. Що не се виждам? Чакай, аз си включих фенера. Добре, да не ви губа времето, че видеото е 22 минути. Така, лека нощ, бъдете живи и здрави, прави коради. И всеки ден да ви е късмет. И както казах, ако има лоши проблеми, не че го пожелавам. Не че го пожелавам. Просто всеки си има проблемите и само си ги оправя. Така, айде.